тласне малко. Фати. То ванката па вади мајано да е. Зашуфан, аз съм. Чао да го видим сега, това хубав ли е кафе? Стига бе. Аз ще сега правим клипа как ще се къса. Къса, ама става 45 корда. Не е ли судна? Не е судна. Той е по най-малкия днес, че рано ще дойде за клипа. Почна да си досвоим ръцете. Да ти треперат. Като се сбълна. Ако искаш да спирам вече? Да ти кажа, не е много малък. Вади го. Пласкайте! Айде! Я се обърни за пред камерата.